Елховско, село 67 годишен мъж беше убит в дома му с брадва. Основният мотив е грабеж. Димитър Иванов, включваме с подробности. Добро утро. На обвиняемият е предявено. Добро утро. В момента брифинг на прокуратурата и полицията изяснява повече подробности по случая. Слушаме окръжния прокурор на Хасково. Село Гарваново умишлено е умъртвил 67-годишния бив жител на същото село, като убийството е извършено с особена жестокост. За това престъпление наказателният кодекс предвижда наказание лишаване от свобода от 15 до 20 години до животен затвор или до животен затвор без замяна. Извършена е аутопсия относно причините за настъпилата смърт. Са назначени експертизи, но имаме експертна справка във връзка с извършената аутопсия. Касае се за множество нанесени удари в главата, в теменната част на главата на жертвата с твърд, тъп, тежък предмет. Господин прокурор, остава ли основната версия грабеж на това тежко престъпление? Късно снощи обвиняемият, след като му беше предявено обвинението, беше разпитан в това процесуално качество. Впоследствие беше организиран и разпит на обвиняемия пред съдия от окръжен съд Хасково. Смея да заявя, че обвиняемият признава вината си за извършеното престъпление. Като мотив същият изтъква, че е искал паричен заем в размер на 200 лева от жертвата. Твърди, че и друг път е взимал по-малки суми на заем от него, които в последствие е връщал, но този път такъв му е бил отказан. Възникнали са пререкания между двамата. Те са си познавали добре. Имам предвид обвиняемия и жертвата. Вследствие на пререканията е възникнал скандал между двамата, прераснал в сбиване според твърдение на обвиняемия. Стана ясно, че оръжието на убийството всъщност е брадва. Той потвърдил ли е това? Откъде е взел тази брадва? Не мога да кажа на настоящия етап. Ние говорим за тежък, твърд предмет. Господин Ненков, директора на областната дирекция на МВР, за няколко часа беше разкрито това престъпление. Самият извършител обаче не беше задържан тук на територията на Хасковска област. Как стигнахте до него, за да бъде той арестуван в Благоевград? Вижте, на база действията, които предприехме областната дирекция, изучаване на жертвата, контакти и така нататък, видеонаблюдението, което има изградено в града и тук в селото, ползвахме камери, стигнахме до заподозрение, който по много най-бърз начин и със умисъл тръгва да се оттегля в посока София. Казва на близките си, че поддържат версията за че ще пътува до Германия. Но максимално бързо проучихме жертвата. Оказва се, че преди нова година е работил в Благоевград, в фабрика за обувки. Оттам е връзката с момичето. Координацията между службите е Главна дирекция Национална полиция, областна дирекция Благоевград и ние от тук по наша информация успяхме в рамките на по-малко от 6 часа да го задържим. Можем ли да кажем какъв е той, с какво се е занимавал, може би прокуратурата, ако имат повече информация, има ли предишни прояви? Относно предишни негови криминални прояви, към настоящия момент не е осъждан. Само през 2020 година, по реда на член 78А, е бил освободен от наказателна отговорност, като с решение на районния съд Хасково му е било наложено административно наказание глоба. Става въпрос за управление на моторно превозно средство, което не е било регистрирано по надлежния ред. Смея да заявя, че в съдебния район, обслужван от окръжна прокуратура Хасково, между прокурорите и служителите и разследващите органи от ОДМВР Хасково и съответните районни управления, има изключително добра координация. Също така, като прокурор, изключително така съм впечатлен от оперативно-издирвателните мероприятия по горещи следи, извършени от съответни оперативни служители на районно управление Хасково и ОДМ МВР Хасково. Добре си взаимодействат. Изявление на живо от МВР и прокуратура в Хасково. Сега към дръжте крадеца. Ще видите кадри днес.